Здравейте, приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси в навечерието на Гран При на Канада. След бурята в Монте Карло и изключително активното разискване на темите, свързани с гумите, сякаш сега вашите въпроси са насочени по-общо, изобщо за развитието на спорта. Отново във връзка, разбира се, с промените в правилата, с измененията в гумите от последните години, ми се ще да започна с въпроса на Радостин Георгиев, който именно в тази посока. Какво е мнението ми относно начина, по който се ръководи в спорта и се променят правилата в него, от една страна, за да се държи по-изкъсо контрола в състезанията и от друга страна да се търси повече атракция в тях? Дали пък всичко това не води до загуба на блясък от страна на състезанията? Много дълга тема, наистина, с много гледни точки, много начини, по които биха могли да бъдат коментирани тези въпроси, съществуват. Лично моето мнение е, че в последните години спорта стана действително по-атрактивен, че с промените, които бяха направени в правилата, в гумите, състезанията станаха по-интересни за по-голяма аудитория от хора, извън тесните специалисти, които се интересуват и разбират много от материята на самите състезания. В същото време гледаемостта действително пада, но причините за това са не самите състезания, атракцията в тях, а по-скоро политиката извън самите състезания, преминаването на изключително много платени телевизионни канали, които да излъчват надпреварите, в най-малка степен, може би, обяснението на събитията, които се случват в спорта. Но връщайки се на основната тема, дали състезанията не станаха твърде хаотични от една страна, каквито също тези съществуват, смятам, че може би действително една идея повече от това, което трябва да представлява една надпревара във Формула 1. Наблюдаваме в някои конкретни състезания с твърде много изпреварвания, твърде много спирания в бокса, но е много трудно да се намери прецизната мярка, колко точно да бъде променен на автомобила или как точно да бъдат изменени правилата, така че едновременно да има по-голяма серия от изпреварвания, по-голяма степен на неизвестност в определението на победителите в отделните състезания. Миналата година мисля, че също много хора бяха доволни от това, че първите 7 състезания бяха спечелени от пилоти на 7 различни отбора. В същото време, да, има и гласове, които твърдят, че това води до загуба на концентрация. Много различни гледни точки има към темата. Лично според мен, действително от следващата година с въвеждането на промените в правилата, новите двигатели, до някъде рестрикциите в областта на аеродинамиката, ще върнат фокуса в по-голяма степен върху самата техника. Техниката на пилотирането отново ще излезе в преден план, защото тя ще бъде свързана с ново използване на автомобилите. И вероятно тази цикличност ще продължи. Има сезони, в които на преден план излиза една или друга тема. След това се връщаме към някои, които сме позабравили. Ако се върнем, например, към 2009 година, център на вниманието бяха двойните дифузиори. Но, пак казвам, отново е въпрос на личен избор, онова, което концентрира вниманието на един или на друг от нас. Аз никой няма да забравя, например, състезанията на Имола в края на 90-те години, битките между Мика Хакинен и Михаел Шумахер, бяха на две такива състезания поне, в които надпреварата беше невероятна. На метри един от друг се движиха с фантастично темпо, спринт от старта до финала. Нямаше изпреварвания, нямаше толкова много спирания в бокса и за голяма част от по-широката публика това не беше толкова интересно. Сега е по-атрактивно. Пак казвам, въпрос на гледна точка. И в така заключение,
Честно казано, не мисля, че точно от това губи блясъка си формулата. По-скоро от някои други политически решения, финансирането на спорта, изграждането на някои връзки са елементите, които водят до затрудненията, които Формула 1 има. Защото тя по начина, по който в момента функционира, с огромните пари, които харчи от част от отборите, не би могла да продължава по този начин. Но това е, пак казвам, много широка тема, която изобщо не е свързана с състезанията. Друг въпрос, който има отношение до някъде и към онова, за което до сега говорих на Радостин Георгиев, е за престането на отбора на Уилям, за това какво лично аз очаквам от алианса Уилямс-Мерцедес в бъдеще и пък как така се стигна до ситуацията, при която Уилямс в момента, изобщо в последните години, е далеч от нивото, което имаше преди години. Също една дълга и многостранна тема с много сюжети вътре в нея. Моето лично обяснение е, че екипа на Уилямс загуби своето ниво в момента, в който се раздели с BMW преди 10 години, няма 10 години, разбира се, и от тогава започна да търси начин, по който да просперира в един все по-корпоративен свят. Много трудно бе и намирането на достатъчно финансов ресурс от една страна за тима, така че той да бъде на нивото на останалите, намирането на достоен партньор, с чието двигатели, с чиято техника изобщо Уилямс да се противопостави на останалите мастодонти във формулата, защото вързаността между Макларен и Мерцедес беше и в собствеността на тима за Ферари и връзката им свят не говорим. Red Bull е съвсем различен концерн с огромни финансови ресурси. Пак започвам от парите, но в крайна сметка от тях зависи в много голяма степен развитието на тима. Но не всичко. В Уилямс бяха направени и много други грешки, свързани с управлението на тима в технически план. Твърде много се разчиташе на сам Майкъл в много години. Патрик Хед казах в едно интервю за нашето списание, после и Франк Уилямс години по-късно го потвърди, че огромни отговорности са били стоварени в продължение на години върху сам Майкъл. В крайна сметка подобен тип структура не би могла да донесе до достатъчно добри резултати. След това миналата година имаше проблясък с Марк Гилън, с измененията, които бяха направени в техническата структура и с идването на Майк Ахлон в отбора. Сега отново виждаме, че посоката, която бе избрана през последната зима, говорихме за това при една от предишните ни срещи, не се оказа достатъчно добра. Ново преструктуриране започва в тима с нов изпълнителен директор, с Клер Уилямс, която е млада, много амбицирана да намери достатъчно добри финансови ресурси, достойно място на тима в бъдещето на Формула 1, но това става все по-трудно. Пак се връщаме към онази тема за управлението на спорта, разпределението на средствата в него. Тъй, че вероятно увързаността с Мерцедес е един лъч, един нов проект, който би могъл да донесе успех на Уилямс и поне връщане в така едно по-високо ниво в иерархията на Формула 1. Оптимист съм, защото Мерцедес хвърлят огромни усилия по двигателя си за следващата година и при една добра адаптация с по-гъвкавия, по-малкия, по-гъвкав тим на Уилямс, нещата биха могли да бъдат с позитивен резултат. Следващият въпрос е на господин Борисов. В Борисов, който ми пише, че следи формулата повече от 30 години, който пък е свързан с това отново с тези тестове от нашумели след Гран При на Испания и начина, по който в момента Автомобилната федерация
е в състояние да контролира първо самите автомобили на пистата, а също така и тестовете, които правят тимовете, имайки собствени писти, имайки отделно време за създаване на рекламни клипове и подобен тип мероприятия, които са демонстративни, примерно, дали на тях не би могло по някакъв начин да се направи нещо нерегламентирано. Първо по темата за контрола във формулата, много интересна, много дълга тема отново, по която могат да се кажат страшно много елементи. Най-общо бих могъл да кажа това, че за да улесни своята работа максимално, FIA предварително подготвя едни хомологационни стикери, които поставя върху определения брой задължителни елементи, като цели компоненти, които са запечатани, които не могат вътрешно да се променят в хода на състезателните уикенди. Примерно скоростните кутии, двигателите, които са определен брой от правилата, имат своите стикери и комисарите на FIA само проверяват дали съответният компонент е в бройката, която изискват правилата и биха могли да бъдат използвани без наказание в рамките на първенството. По същия начин стоят нещата, примерно и с горивото. Никой няма време, нито техническа възможност да изследва дали горивото, което в момента е в автомобила, е с точно определения състав, октаново число, с тези добавки, за които сме говорили също при други наши срещи, или има друг състав. Просто се взима проба от резервуара, слагат се съответните химични индикатори. Ако тя отговори, че това е същото като това, което е предварително още през януари месец е изследвано в лабораториите на FIA, то реагира по един и същи начин. Ако цвета, примерно, е различен, значи трябва да се направи допълнителна проверка. Много интересни са проверките, може би най-дълго отнемащи време са те в електрониката, тъй като електрониката е ключовия компонент в момента в формулата. Всичко е свързано с датчици и цялото управление на формулата пък е под контрола и на FIA, именно чрез електрониката. Може би мнозина от вас си спомнят историята от 1994 година, тогава беше забранен тракшен контрола и въпреки това имаше съмнение, че примерно в Бенетон са се опитали да поставят системи и програми за тракшен контрол, с които да коригират действията на пилота. Какво имам предвид най- така семпло казано, електрониката да помага на състезателя до толкова, доколкото ако примерно той подаде повече газ, отколкото е необходимо в съответния момент, електрониката да го коригира и да не предаде същото усилие към колелата, с което те да превъртят и той да загуби скорост, а да го да има корекция в този елемент. Всичко това в настоящата Формула 1 практически не би могло да се случи, да има подобно въздействие от страна на колата върху управлението на пилота, защото първо електронните блокове са стандартни, те идват от McLaren Electronics и второ програмите в тях също са проверени от FIA, като FIA, електронните инженери на FIA поставят едни много интересни кодове вътре в самите програми, които по същия начин само кликват дали са налични в програмата. Тези кодове първо свидетелстват за това, че се използват вече проверени програми веднъж и втори път има много интересни пак електронни програмни вътре субпрограми, които са свързани с тези кодове, които пък много ясно индикират, ако има допълнителни други намеси и не позволява дори те да се случат. Много дълга тема, много интересна също, но практически е невъзможно в боксовете да бъде направен някакъв да бъде направено някакво действие от страна на отборите, което да е в нарушение на именно тези правила, използване на нещо нерегламентирано. И защото пред всеки бокс в момента стоят по няколко комисари, които са наети обикновено от самите организатори за съответното състезание и следят всяко действие на хората в екипа и записват в едни тетрадки.
тази година в Китай, например, още като пристигнахме на пистата в четвъртък сутринта, присъствахме с Любо, нашия фотограф, на инструктажа на една огромна група от младежи с съответните тетрадки. Им беше наредено точно конкретно как да застанат и какво да следят в бокса. Всичко това се добавя към контрола, който по принцип има и върху персонала в формулата, тъй като е строго лимитирано и времето, в което екипите могат да работят в боксовете. Знаете за наказанията, които се налагат, ако останат през нощта по-дълго, отколкото регламента позволява в един и същи сезон. Даже в прес-центъра и в Падока се шегуваме, че с тези пасове, с които всички разполагат във Формула 1, бъдни знае всеки от нас колко часа стои в прес-центъра, защото нашите електронни пасове също имат същия чип, с който се преминава през гейтовете. Там се засича времето, в което влизаш, което излизаш. Естествено, това се отнася преди всичко за механиците, които много точно регламентирано имат право да остават в боксовете, за да ремонтират един или друг елемент, за разлика от миналото, когато цели нощи им отнемаше отстраняването на една или на друга причина. Повреда също така, която в автомобила съществуваше. Тъй че, пак връщайки се на въпроса за проверките и за това дали и как ФИА проверява всичко в автомобилите, много стриктно и много точно, много трудно би могло да се получи някакво заменяне на един или друг елемент или да се направи някакво нерегламентирано действие. Колите още повече в събота след квалификацията влизат в закрит парк, там ФИА има своята охрана и след това излизат на пистата в неделя преди състезанието, също при строг регламент. Действията, които могат да се направят на стартовата решетка, са абсолютно лимитирани. Леки изменения на ъгъл на атака на предното криво. Тук там някоя промяна на ъгъла на сходимост и то с излишното разрешение на комисарите. Всичко, което се сменя в колата, още в дните на тренировките, се описва от ФИА и излиза като бюлетин, който обаче се разпространява само в прес-центъра. И там спокойно може да се види колко помпи са сменени, колко крила са сменени, на кои автомобили, всичко останало. Продължавам с следващия въпрос, който е на Мирослав Петков от Стара Загора, който пък се интересува защо централите на повечето отбори във формулата се намират в Великобритания. Той е написал, че те са 8. Какво определя къде да бъде разположен един завод и всичко останало? Най-краткият отговор на този въпрос е, защото това разпределение на екипите географски във Формула 1 е обусловено исторически, то от сравнително близката история на формулата, тогава, когато тя бе изградена предимно от сравнително малки британски тимове, които днес са всъщност едни от най-модерните технологични предприятия в света. Тъй като състезанията в съвременния им вид имат своята предистория предимно 90-80-те години. Точно тогава формулата бе съставлявана предимно от тези малки английски предприятия, които тогава бяха основните участници в състезанията. Иначе много назад в историята, 20-те години на 20-ти век, след това 30-те, формулата, състезанията в Гран При бяха по-скоро доминирани от големите производители. Алфа Ромео в Италия, Мазерати също така, в Франция, Талбо в Германия, Мерцедес и Ауто Юнион. Това са действително огромни промишлени предприятия, които са се борили помежду си и са изграждали така гръбнака на състезанията преди Втората световна война. След това много неща се променят и формулата в съвременния си вид и като структура, като управление, не толкова като техника, всъщност се оформя именно от тези
тогава малки, доста скромни британски отбори, в които обаче в последните десетилетия са инвестирани огромни капитали. Те са свързани с мултинационални концерни и с най-високотехнологичните предприятия. Като любопитното е това, и това до някъде може би дава най-точния отговор на въпроса защо именно в Англия, тъй като оформяйки се така като много активна област, Нортхемптън, около Оксфорд, около Силвърстон, цялата тази зона е изпълнена не само с предприятия, директно свързани с Формула 1, но общо работещи в областта на автомобилните състезания. Има страшно много малки предприятия за различни компоненти, които са много скъпи, много специфични и много лесно е логистично доставянето им до тези предприятия. Затова голяма част от тимовете в момента продължават да стоят в старите централи, тъй като там има изключително добра, вече изградена база, има много близки връзки с доставчиците на компонентите и може би на едно от първите места също така има обучен персонал, в чиято кръв е познанието на тази материя. Аз мисля, че разказвах неодавна за мой спомен от Уилямс, за това как млад механик в техния отбор беше син и внук на човек, който е работил в други отбори в историята на Формула 1 в миналото. Това е изключително важно при избора на място, на което да изградиш и да произвеждаш своите състезателни автомобили. Но не случайно Мерцедес запазват до ден днешен централата си в Великобритания. По същия начин на времето и Ферари имаха дори звено, което беше изнесено в Англия. Но с развитието на света и улесняването на връзките между хората, на работата, която могат да извършват между отделните държави, има и много хубави предприятия, където пък с лекота част от този свръхквалифициран персонал се прехвърля да работи. Примерно Химвил в Швейцария, където е централата на Заубер, или пък Кьолн в Германия, където Тойота първо произвеждаха своите рали автомобили, след това направиха тима си в Формула 1. Имаше много критики тогава, между другото, към тях за това, че са избрали Кьон за своя база и някои от тези критики твърдяха, че те не постигат отличен резултат във формулата, именно защото са в Кьон, макар че голяма част от специалистите бяха британци и лично аз не споделям това мнение. Смятам, че причините за това да не се постигне онзи успех, който бе желан тогава от Тойота, не бе в географското положение на предприятието, по-скоро в управлението, но това е друга тема. Мисля си също така, че постепенно има промяна и в тази посока, но все още, разбира се, тъй като, пак казвам, всичко е много взаимно свързано, ще остане именно тази област на Нортхемптъншир в центъра на автомобилния бизнес в момента. И доколкото виждам, последния въпрос на Теодор Здравков е за представянето на Ромен Грожан през тази година. Дали единствено на психологическа основа бихме могли да търсим проблемите, които видимо той има в момента, пита Теодор Здравков. Личното ми мнение е, че наистина ако нещо пречи на Ромен Грожан изобщо в представянето му в Формула 1, то това е психиката. В моментите, в които някак напрежението около него се увеличава прекомерно, така както беше с дебюта му в екипа на Рено, така както се случва в момента, когато очакванията вече към него са много големи, защото той демонстрира своя талант и бързина, той се огъва и според мен трябва да се поработи с него именно в тази посока. Точно така, както направиха в Red Bull с Себастиан Фетел, когато той имаше колебания в своята увереност в един от битките за
в една от битките за шампионата, мисля, че беше 2010 година, когато го изтеглиха в Австрия, в планините, и с него работиха физиотерапевти и психолози. След това той се върна на пистата просто непробиваем. Нещо подобно трябва да се случи с Румен, защото той действително е бърз пилот, действително има талант, но за да го развие и за да постигне резултати, трябва да бъде успокоен, трябва да намери себе си, увереността, която има във всяко едно свое действие. Гледа го в Монако на последната тренировка, бяхме с Любо на Сен-Дево, на последния завой, на първия завой, простете, и видях начина, по който се удари, просто без абсолютно нищо да предизвиква подобна грешка. Нямаше състезание още, нямаше някакво свръхнапрежение, загуба на концентрация и удар в мантинелите, нещо, което пък след това в състезанията се случва и с неговите съперници и води до още по-голям негативизъм срещу него. Жалко ще е, ако един подобен талант не се развие, но в историята сме виждали много подобни случаи. Виждали сме и случаи, в които, пак се връщам към тази тема от преди няколко срещи, мисля, че беше, за това, че пилоти, които създават проблеми в началото на кариерата си, правят много катастрофи, след това се развиват и стават големи звезди. Мисля, че давахме пример с Джоди Шектер. Наджел Месъл беше също с подобна кариера, наричаха го катастрофа джия в първите години. Правеше много нелепи инциденти, като този в Детройт с Нелсън Пике, но след това се разви. И аз лично се надявам така да се случи и с Гружан, защото действително има потенциал в това момче и ще бъде жалко той да бъде разпилян. С това мисля, че можем да приключим за днес. Пожелавам на всички една интересна и вълнуваща гран-при на Канада този уикенд и ще се видим след седмица.